по-надолу или надясно, чак тук горе или да някъде в ребрата. Тя е на комани. Ето сега е тук мисля, бабани. Вече някакси ти е много по-спокойно, защото да. През цялото време в денонощието дори не усещаш кога е в някаква активност. Това е коренната отколка. 164, тежи 448 грама, 21,6. Добре е отговори. 450 грама. Ето в лек профил. Това е на слето, очички, тук ириса се вижда, на вас може да е трудно. Горен, че на тебе прилича. Всичко хубаво, да. Ето, това е плацентата, пъпната връв с трите съда. Сега ще направим добър разследване. Ниско разширява нето е повече на страни, затова ви се чува, че коленчето е по-малко. Аз гледам да не съм по гръб легнала, веднага е на някъде да се извъртя. Значи си 15,5. Следващия път ще е около килограм двойно. Как по-активно да нарасти, активно движение, следващия път ще започне след месец и 24 седмица. А за щитовидната жлеза консултация? Ходя, там бях преди 10 на дена, пак взимахме. Там всеки месец я следва кръв. Най-накрая, като че ли спряха да увеличават дозата, защото до сега се увеличаваха. Взима си артидокса, мазнензи, пред.
сега е хубаво времето, да сготви повече на нещо. Ами да, той е от Тироса, по принцип със слънцето много не се понася и трябва да се намалява лекарато време, а те няма да ги помагат. Не, тук и не знам, че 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 не знам,